група приятели от Бургас тръгнахме на 11 януари 2023 за Белград. Преспахме в уютен хотел и на следващата сутрин се отправихме към Загреб и оттам за Австрия. Късно след обяд пристигнахме в село Хагенсдорф в провинция Южен Бургенланд. Настанихме се в уютния хотел Швабенхоф, който в превод означава лястовичо гнездо. Тук сме отсядали с мои клиенти и приятели още от 2003 година насам. След вечерята, разбира се, приятелите седнаха за поредния турнир на Белот, който продължи доста късно. През ноември 2022 бях тук с две групи български ловци и добихме общо 390 диви свине, сред които имаше над 100 трофейни глигана. В 9 часа бяхме пред хотела и очаквахме нашите домакини, които не закъсняха за срещата. Аниен Вебер и Андреас Шандор приветстваха новите си гости и качихме багажа в колите им. След малко потеглихме към един горски район, недалеч от град Гюсинг. Едно време Гюсинг бе затънтено селище, притиснато от желязната завеса. Сега е световен модел заради баланса си на въглеродни емисии, който е един от най-ниските в Европа, благодарение оптималното използване на единственият местен ресурс – дървесината. Китно-зелено гърче, живеещо на забавен каданс в идилична среда, напротив. Това прилепено за унгарската граница селище с 4000 жители, което едно време се е използвало само за пренощуване на служителите, са разположени 50 на фабрики, малки и средни предприятия с над 1000 работници. От 2001 година Гюсинг стана първото населено място в Европейския съюз, което произвежда 100% от електричеството и топлинната си енергия от възобновяеми източници. Няма случай са бутали с някой вила. Само елени може да са, благородни елени, които скачат вътре. Какви са ти очакванията за днеска? Не знаем, сега ще видим. В 10 часа след инструктаж от организатора на лова Аниен Вебер, нашите 4 ловци и австрийца Гюнтер се отправиха към своите постове в Старата гора. Josef, du gehst mit dem Herrn, gell? Ja, das ist Mr. Manol. Okay. Und Scholti? Нашите ще са от друга тема. От другата група. Само след 15 минути пред нашия пост с Васил Ангелов пробяга група прасета. Започна безмилостна стрелба по бързо бягащите силуети на около 100 метра.
Според мен имаше 3 точни попадения, но ще видим по-късно. Същата група животни бе посрещната с залпов огън от ловеца на съседната пусия. Те си върнаха обратно и Васил не ги пощади. На около 600 метра от нас бе Ангел Ангелов, който също имаше добър шанс да стреля по няколко сюри и диви свине в гъстата гора. Постовете бяха така планирани, а гората прочистена, че можеше да се стреля почти на 360 градуса. На първата гонка в тази територия от около 150 хектара, кучетата вдигнаха много животни, които бягаха в различни посоки. Имаше доста изстрели и не чак толкова много поразени свине. Емоции и висок адреналин обаче имаше достатъчно. Ja. Wir haben da im Wald nachher, und dann sind sie so, wie hat der 7 auf vorne geschossen, er hat uns geschossen. Schüsse waren eigentlich genug, gell? Ja, die Roten ist schön vorbei, aber die Leile ist schon von hinten gekommen. Hinten gehen, ja? Da ist der Aufer. Muss auszahlen und dann ist bei 2 Minuten. Okay. Ohne hat er noch geschossen. Und zwei haben wir. Und Bache liegt da. Ja. Ist Waldbahn. Nada. Ici? Ici? Vraiment. Chute. Ja, das
Баке? Backe, ja. Женски. Aha. Тя горе, де ти каза. Gibt es nur zwei, ja? Ja. На втората гонка Ангел се качи на една вишка и резултатът вече стана по-добър. Няма нужда от излишни коментари. Ja. Така завърши нашият първи ловен ден в Австрия. Истина. И, да, е така, в гората бягат 5 пъти не стрелях, 2 съм ударил. Обаче от групата не. После една драгойка гони едно куче. Се отърва в кучето. Аз даже не теха да я видя. Те летят. От тебе ли дойдеха Васко? Откъде? От тебе. Па те го минаваха направо. Без да опират на той. И далече тя горе на той 150. Събориха се, но. Тут прозори ранено от някой. От тебе си. 14 януари. Посрещнахме красивият и неповторим изгрев на слънцето пред хотел Швабенхоф, след като бяхме закусили в 7:30. Очакваше се днес да е слънчево и спокойно времето. Всички предпоставки за един чудесен ловен излет бяха на лице. Warte mal, Sven. Nein, morgen. Ja, guten Morgen. Josef, das war dein Mappen, oder? За да не губим време, ще правим интензивен лов 4-5 часа. Няма да ходим да търсим всяко прасе къде е. Той, който е водача, каза, той ще сложи номер на всяко паднало прасе. Ако случайно ти си видял, че действително е ранено, пишат го като ранено, ще го търсят. И те на обяд ще почват да събират, после събират и останалите. Но да не губим време и да не слизаме от щандовете. Това е най-важното. Ще видим как се движат животните, на къде са отишли и тогава ще преценим кой къде да слагаме.
Днес в гонките щяха да участват освен моите приятели още 4 австрийски ловци. За 20 минути хората бяха наредени по местата им и се чуха първите далечни изстрели и лай на кучетата. Ето го вляво, там вляво е на чисто място, да се не сталя. Спокойно. Слънцето светеше в очите ни и не бе удобно за стрелба. Но Васил не се поколеба да повали 3 диви свине още в началото на гонката. На чисто място, да се не сталя. Спокойно. На около километър от нас бащата на Васко и Аня бяха на друго чекало, пред голяма и открита поляна. Това място се оказа златоносно и знаменитият бургаски ловец Ангел Ангелов не си жалеше патроните. Първо повали внезапно появилият силен сика. Ето го. He's standing there, but there is a shot. След това от всякъде изкачаха сюри и прасета, които вдигнаха адреналина на опитния ловец. Настъпи голям екшън и Ангел нямаше време да презарежда карабината си даже. Където и да погледнеш от чекалото, се изкачаха свине, което бе радост за окото на запаленият ловец. Нека оставим Ангел на воля да се стреля. Отдавна го сърбяха ръцете за такива ситуации. Къде в България в наши дни можеш да видиш толкова свине на куп?
Си трафил. Може и това да е, защото това е голямо, към 40 кила. Das hat einen Schuss hinten. Das ist dort hingegangen. Ja. Und dann tun wir da ein bisschen außen und fertig. Ach so. Wohin? Сега сме на ново посие с Манол Манолов. Той също имаше добри моменти за стрелба, въпреки че с бързомера на 100 метра не бе никак лесно да се стреля много точно. Стрели, това са муфлони, стрели! Зареждай пак силно. В резултат от тази гонка Манол имаше един хубав муфлон, 2 глигана и 3 приплода. Недалеч от Манол бе чекалото на Васил. Той отново имаше слука и стреля успешно по група свине. Паднаха 3 от тях. Още при третата смяна на позицията видяхме един черен муфлон да ни наблюдава непрегнато и с любопитство. Ангел не го остави дълго да гледа и стреля точно по него. След това тази участ постигна и други свине. Знаменитият стрелец Ангел Ангелов проявяваше отново чудеса от храброст и с огън и жупел отговаряше на свинските набези към неговата посия. Цевта на карабината му прегря и той съжаляваше много, защото не си е взел второто оръжие от Бургас. Това е гуте трофе. За до година това вече ще се поправи и винаги ще си носи 2 карабини и поне 200 патрона. Bring a Mufflon here. Wollt man's halt. А намериха ли сиката? Habt ihr den Sticker gefunden? Ja, habe ich Aha. gefunden. Sticker. 18er. Aber dieser war Überläufer, dieser was mit, da hast du geschossen. Aha. Das ist dort liegt, dort haben wir gezogen. Okay. 2 Teile sind das. Super. Тук също няма нужда от повече коментари. Bleibt man teil. Сука. Auf Pott gehen hin, gell?
Към 13 часа спряхме за малко да починем и капнем по сандвич и да дадем шанс на гоначите да съберат падналите в неравна битка диви свине. Калински гледа, са прострелвали пушки. Половин час по-късно Анди и Димитър Ринков взеха нова позиция в очакване набезите на дивите свине. Не трябваше дълго да чакат и Митко започна стрелбата по бързо бягащите мишени. Първо повали един елен сика Нипон. Който си е с късмета, успеха го следва. Reload, we can do more fixing. Take care, get some ammunition in. Yeah, take care. Perfekt. So, reload. Aber der ist durch, der ist runter auf den nächsten Stand. Okay? Aber hier ist ein Keiler drinnen. Where did they find it? Along the... Wieder? Okay. Ja, kannst du fair mal. I'm just thinking it out. На здраве! Свалим шапки в почет на умрелите животни. Да. Гъсто мястото на своя. Те ми написали където път гърмял наоколо. До Виена. От Виена насам, който гърмял, на мен го написали. Малфона го изкараха при мен. Да. Ма и те ли му стреляли? Не, издърпаха го от към моята страна. Да, той го уби, да. На стъмване почти всички паднали диви свине бяха събрани за обща снимка. Имахме около 60 броя, 15 глигана, 2 муфлона и 2 елена сика. Последва задължителният финален ритуал с отдаване почест към духа на падналите диви животни. Първият сигнал се казва Хайлали – край на лова. Wir fangen an mit Hirschtot.
След това имаше сигнали за смъртта на елените, муфлоните и дивите свине. Haben wir ca. 60 Schweine geschossen, Wildschwein tot. Организатора на днешния лов Фриц поздрави своите гости и ги покани отново на лов в края на следващият есенен сезон. Радвам се, че сте дошли. Добре дошли в Австрия. Благодарим на домакините. Най-много на него. Vielen Dank für die Organisator und spezial für dich, lieber Fritz. Ich hoffe, Sie waren mit uns zufrieden. Надявам се, че успях да изпълня до някъде вашите желания. До някъде. Благодаря ви. Dankeschön. Благодаря ви, господа. Danke. Dankeschön. Okay. – 15 януари. Сутринта нашите домакини докараха изварените глиги и всеки получи своите трофеи, както и протоколите от лова. Разбира се, в духа на българската ловна традиция не се мина без подозрение, оспорвани бройката на падналите свине, пазарлъци и компромиси от страна на домакина. Знай кой го е стрелял от нашите хора просто. Weil das Schwein hat schon eine Schuss gehabt, weißt du. Wer hat gespart? Той икономично е стрелял. Hast du nur eine gesehen? Nur eine gesehen? Nur eine Schlucken? Всеки имаше по едно и... Все пак, важното е, че се разделихме весело като приятели и с празни портфейли потеглихме към родните си места, отнасяйки по някой трофей за спомен. Надявам се, че този репортаж от двудневният ни лов в Австрия ще остане приятен спомен за моите български клиенти. На слука, приятели, и до нови срещи по ловните полета у нас и в Европа.